кратката кафе пауза. Надявам се играта с топка да не е предизвикала някакви контузии в когото и да е от вас, защото не искаме да губим ценна аудитория. Следващия ни лектор е представител от 10 архитекти или 10 архитект, ако трябва да се каже. Това е архитект Ивайло Петков, който ще презентира работата на архитектурното студио, акомпаниран или така да кажа в компанията на Мартина Денкова. Мартина Денкова ми каза, че не е точно архитект, а е студент. Аз искам да акцентирам върху тази комбинация, защото това е за което всъщност ние работим. Архитекти, които са много навътре в професията и вече са така име в средите, да работят заедно с младото поколение, което идва след тях, за да могат да въздействат някакси на тяхното изграждане. И самият факт, че архитект Ивайло Петков кани Мартина Денкова заедно да направят презентацията на 10 архитекти, според мен е нещо, което трябва да се отбележи. И отново, заедно с архитект Петков, оценихме, че сухата информация не е чак толкова интересна. И аз няма да ви съобщавам каква са мисията или мотото или каквото идея на 10 архитекти, защото това всъщност вие ще разберете от него. А по-скоро нещо друго, което е впечатляващо. 10 архитекти всъщност е създадена през 2001 година и е базирана в София. Към днешна дата екипът е от над 30 експерта. Екипът на архитектурното бюро е от над 30 експерта. Като и това, което мен ме впечатли, в работата на компанията е широко застъпено създаването на мултидисциплинарни екипи от архитекти, инженери, технолози, социолози, изследователи и специалисти от сферата на строителството, изкуството, природните и хуманитарни науки, което се прави според целите на проекта. Такъв разнообразен екип мен впечатлява, защото всъщност това е нещо друго, което е много характерно за живота, истинския живот, това многообразие от професии и тяхната съвместна работа. С това аз мисля да приключа представянето на 10 архитекти, да поканя архитект Ивайло Петков и Мартина Денкова да направят презентацията. Благодаря за представянето. Понеже аз се бях подготвил за така да презентирам една теза за публичната архитектура, но само в продължение на анонса, който направи водещата, искам да кажа няколко думи за компанията ни, която наистина е създадена през 2001 година и през целия си период на съществуване сме работили изцяло и основно в полза на публичната архитектура и изследването на публичното пространство от градското пешеходно пространство до много сложните публични сгради, каквито са затвори, медицински центрове, спортни съоръжения с масов достъп на хора, с специални режими и така нататък. В автобиографията си имаме множество построени сгради от тези области и натрупаният опит води до извода, че колкото и много да знаеш в определена и колкото голям опит да имаш в определена област, винаги има още нещо, което трябва да научиш, има още с някого какво да разбереш. И също така моя дух, експериментаторски по природа, ме е водил към това да създаваме мултидисциплинарни екипи, не в този клиширан смисъл на думата, който много често се употребява, а едни истински мултидисциплинарни проекти. Направили сме един много интересен през 2000-та година за центъра на София, който така и не беше журиран по повод на един конкурс, който събрахме физици, химици, медици за анализ на града. За него може да се види и на друго място, но истинската ми цел е наистина в проектирането и в изграждането на сгради в
в публичния сектор да бъдат засегнати всички онези аспекти на живота, които реално имат значение и които реално биха допринесли за нещо, за някакво малко надграждане в улеснението на и ползването на пособията и на сградите, които ние създаваме. За днешната лекция съм избрал тезата за публичната архитектура и тъй като съм първи участник, за пръв път участвам в изданието Без страх, аз си зададох всичките тези въпроси, нали, така, може би много буквално, както е зададена темата. Без страх, без пари, ние допълнихме без култура, ще разберете защо, може би и няма да разберете, то и аз не знам защо. И разбира се, 10. За публичната архитектура, без страх, от какво, първият въпрос, от какво да ни е страх? Разбира се, в всичко, цялата теза, която защитавам и която разглеждам, всички въпроси, които са зададени и отнесени, винаги имат отношение към публичната архитектура. От какво да ни е страх в публичната архитектура? Изредил съм няколко възможни притеснения и страхове от безотговорно изразходваните средства. Може би един много сериозен факт в съвременното общество, че наистина община, инвеститори имат желание да създават сгради, имат желание, добри желания да се създават сгради, но както се казва, пътя към ада е осеян с добри намерения. От неадекватни действия. Може би също е един основателна причина за страх. Неадекватни действия по пътя на реализиране на една публична архитектура има много неадекватни действия. Защо? Може би липсата на опит, може би младото ни пазарно общество, не знам. От липсата на компетентност също е една основателна причина за страх. В България, от както е в пазарен сектор, в публичната архитектура има много малко световни имена, които са влезли и са оставили някакъв отпечатък в публичната ни архитектура. Въпреки огромното желание на власт имащите, на правителствата, на общините, да имат качествени примери от световната практика. Може би един от най-големите страхове за публичната архитектура е модела ЗОП. Може би. От различното мислене също е една основателна причина за страх. Но на въпроса от кого е страха, за мен отговор е от гражданите и за кого е страха, за обществото и за пропуснатите ползи, които обществото търпи от множеството до сега инвестирани средства в публична архитектура. Може би за какво ни е страх също за втория къл на българина, че след като види сградата построена и казва, бе, можеше и да е по-различно, можеше и да е по-добре. И не на последно място, за какво му е страх и за какво се чувствам отговорен, за липсата на толерантност по пътя на изграждането на една публична сграда. Следващия въпрос, който беше зададен към това издание на Без страх, беше без пари. Пак говорим за публичната архитектура, въпреки че аз съм отнесъл един цитат, който от моето детство е запечатан в мен и до ден днешен винаги търся отговор на въпроса как да се преодолее този омагьосен кръг. Нашите общества са бедни и работят зле. И докато работят зле, ще са бедни. Това беше казал Андрей Сахаров, доколкото си спомням, в едно телевизионно предаване на Кевор Кеворкян през 1985 година. Какво е положението 30 години след тези думи? Дали нашето общество е пораснало? Дали е просперирало? Пак визирам публичната архитектура. И защо оставям многоточия или тирета, които могат да се превърнат и в
предмет на дебат. Как да се преодолее този омагьосан кръг и как се отразява преходът от плановата към пазарната икономика в архитектурата? Това е темата, която ще разгледам, за какъв би могъл да бъде моделът на сградите, за изграждане на сгради за публична архитектура. Тук съм изкарал няколко неща, които дефинираме нашата фирма. Но независимо дали ние дефинираме нашата фирма или нашата работа, ние, архитектите, проектираме бъдещето днес. Всеки от нас и от вас, и от всички, които се занимават с тази професия, правят нещо, което ще се ползва и ще има отношение към кратко или далечно бъдеще. Вярваме, че архитектурата може да бъде социално отговорен фактор за формирането на съвременното общество и сме твърдо убедени, че работата, с която сме се заели, е точно тази. Да допринесеме с нещо в сектора на публичната архитектура, така че обществото ни да има основания, да има стъпка, да надгражда и да създаде една по-благоприятна атмосфера и среда, в която човек живее и осъществява основната си функция на този свят, изкуството на живота. Превръщаме днешните възгледи в утрешна архитектура. Да, така е, с всичките тези анализи, всичките тези процеси, които се сблъскваме, с всичките тенденции на обществата, на обществото и на съвременния свят, превръщаме това, което ние мислиме, че е рационално, разумно, го превръщаме в архитектурата утре. Моделът на сградите е с основно значение за формиране на обществото. Моето мислене и така идеологията ми е, че има три сектора в публичната архитектура, които са основоположни и много важни за създаването на едно здраво общество и един съвременен свят. Това са науката и образованието, спорта и рекреацията, култура и изкуството. В последните години, може би десетина, държавата и администрациите правят опит в създаването на публични пространства. Какъв е модела сега? Обаче, кой поема отговорността? Кой е гарант за качеството? И какви са ползите за обществото? Този модел, който десетина години върви и който изгражда публични сгради, от които вече можем да направим и анализ какво, защо и как, дори да отговорим на тези въпроси и да видим какви са причините в реализираните немалки инвестиции в читалища, спортни сгради, в цяла България, по европейски програми и по неевропейски програми и да се отчете какво се е случило, да се направят поуки и да се види дали моделът е работещ. Според мене не е работещ. Защо? Моделът сега възниква някаква необходимост. Общината предоставя земя за тази необходимост. Някой пише задание, някой много често неизвестен, кой с каква компетенция съм оставил многоточие, обявява се обществена поръчка по ЗОП. Винаги, когато говорим за публична архитектура, е основно за тези три сектора, които са далече извън частните сектори, би трябвало да има обществени поръчки по закон за обществените поръчки, който не е валиден само за България, е валиден за цяла Европа. Какво се случва най-често? Най-често се обявява обществена поръчка за инженеринг. Една дума, която набра доста негативизъм в българското общество и която,
която наистина допринася нещата да се случват зле. Някой път, не често, се обявява обществена поръчка за проектиране. Дори да се обяви архитектурен конкурс, той също под някаква форма е част от Закона за обществените поръчки. След което някак си се случва нещо. Това нещо не е ясно точно как ще се ползва. Тепърва възложителят, който в най-честия случай става публична или държавна собственост, решава да обяви концесия, търг или някаква форма на управление. Тоест, търси се кой да управлява това нещо. Този, който ще го управлява, решава дали да го надгражда, или да го разгражда, или дали въобще това е икономически изгодно и дали е в условията на пазарна икономика, дали може да носи някакви приходи. Много често публичните архитектури в този сектор, в съвременното общество, не носят приходи и това е състоянието, което вие виждате в щата, в музеите, галериите и в голяма част от спортните съоръжения. Кой поема отговорността и кой би трябвало да поема отговорността от изграждането и от реализирането на публична архитектура? Възложителят, проектантът, строителят. Много често колективната отговорност води до колективна безотговорност и най-често това и никой. Кой е гарант за качеството? Кой е гарант за качеството на публичната архитектура? Отново стоят същите играчи на сцената. Какви са формите за реализиране на публична архитектура по света? Кой поема отговорността? Кой носи... Кой е гарант за качеството? В примерите, които съм избрал да ви покажа, това са сгради, които са с световно известна по някакъв начин репутация. Много ясно е кой поема отговорността и кой е гарант за качеството. Много често и най-често гаранта за качеството е проектантът. Тоест този, който може да гарантира, че това е съвременно съоръжение или сграда, която може да има всички условия, за да удовлетвори качеството на живота на съвременния човек. О2 Арена, Лондон. Давам думата на Мартина. За да подкрепим думите, които всъщност Иво малко по-рано ви спомена и за да ви покажем, че всъщност има работещи примери и сгради, които функционират като живи организми, а не запустяват с годините. Всъщност това е първият пример, който избрахме, за който ще ви дадем малко информация всъщност как функционира той. През 2001 година е обявено, че Meridian Delta ООД е избрана от правителството да изгради всъщност този купол или О2 Арена в Лондон, като тя е подкрепена от американски милиардер Филип Аншуц, който има интереси в петролните, железопътните и телекомуникационните мрежи, както и поредица от свързани с спорта инвестиции. Като Meridian Delta всъщност подписва 999 годишен договор за земята на купола с правителството и английското партньорство, на който е възложено възстановяването на самия полуостров Гринвич. След това всъщност земята на купола е отдадена под наем за ползването, като в последствие започват и разработки в други зони на офиси и магазини, като част от територията около самия купол е оставена и за
последващи разработки на О2, в случай, че се намерят инвестиции за такива и необходимост. През 2008 година функциите на английските партньорства всъщност са прехвърлени на Агенция за домове и общности. Като разходите за развитието на цялата територия на полуострова са оценени на 4 милиарда паунда през 2006 година. И всъщност в момента това е район, който е прият като най-големия за развлечения в Лондон и продължава да функционира със същата сила. Втория пример, който искаме да ви покажем, е също една колаборация между частна фондация и едно световно име в архитектурата, пак отговорността и гаранцията за качеството са споделени. Много интересно за нас беше всъщност целият процес на културния център. Той е изцяло в името на фондация Ставрос Ниахрус. Първоначално идеята е включвала да се създадат две нови съоръжения. Едното да бъде на Националната библиотека на Гърция, другото да бъде на Гръцката национална опера. Но в последствие се решава изграждането на един цялостен комплекс, който след като бъде завършен през 2016, всъщност една година по-късно проектът му е дарен на държавата. Самите планове за това широкомащабно дарение от фондация Ставрос Ниархус започват през 1998, като в този момент всъщност е било решено да са две сгради, впоследствие нали, са обединени, като това след обсъждане с гръцката държава, всъщност е избран района, в който да се развие това и то е една конна база. Вече в последствие две години по-късно самата фондация избира да работи с Ренцо Пиано и през 2012 започват строителните работи по проекта. В момента отново е едно място, което е притегателно за хората и за градския живот. Една по-малка публична сграда, но един много качествен обект за култура и развлечение. Културният център Кубе, който е реализиран в Дания и който показва, че всъщност публичната архитектура може да не е насочена директно към нещо, към някакво конкретно предназначение. Тя просто би трябвало да е едно добро място за това да протича живот, да има среща на хората, да има среща между поколенията. И отново един пример, как една частна фондация, т.е. ние сме така извадили само основния партньор в изграждането. Той е група от няколко неправителствени организации, една правителствена, основния е фондация ЛОА и проектант отново е една небезизвестна фирма, която може да гарантира за качеството. Това, което каза всъщност Иво, реално клиента на тази сграда, на това пространство са общината, както и Датската фондация за култура и спорт и фондация Рел Дания, като е много интересно всъщност самата колаборация между тях трите всъщност, и интересите, които те търсят. Следващия пример е един от най-актуалните примери за публична архитектура, за динамиката на обществото, за динамиката в обществото и въобще за динамиката в сградите. Това е един от последните проекти на, може да не изпроизнеса правилно името, Дилеер, Скорфидио и Рейнфорцо, който е реализиран съвсем скоро в Нью-Йорк и една много мащабна акция, показваща, че съвременният свят е силно динамичен, изменчив и че
може да се усъвместяват функции от товарни дейности в културни, т.е. Сградите могат да бъдат едни наистина мултифункционални сгради, в истинския смисъл на думата. Всъщност интересното тук е, че то е свързано и с малко по-мащабен проект за развитието на Hudson Yards, където всъщност градския съвет решава след събрание да развие територията, като изгради да развие големи площи с офисни пространства, жилищни единици, хотелски пространства, както и училище и още други пространства, включително това отворено пространство, което тогава е било приело името културно пространство, като всъщност през 2010 година Metropolitan Transportation Authority наема правата за въздушен транспорт над железопътния завод за 99 години. Интересно е също така, че самият проект е свързан и с едно изграждане на инфраструктура допълнителна, така че да може всъщност да функционират всички тези сгради, които предстоят реализация. През април 2013 година Related и Oxford, които са заедно съвместно колаборират, всъщност получават заем за строителство и в последствие започва изграждането на така наречения дъшет, който в момента се представя пред нас. Като интересно също беше, че тук е намесен и всъщност кмета, може би в свое лице, не от името на града, който допълнително дарява на два пъти големи суми за изграждането на този проект. Отделно градът също така дарява и 50 милиона долара. Като това в момента, т.е. за този момент представлява най-голямото капиталовложение за града. По-късно, съответно, се увеличава капиталовложението и самото финансиране за сградата. Като през 2014-та, всъщност, Алекс Потс е избран за главен изпълнителен директор на тази сграда и поема позицията си в Дъшец. Следващата също голяма инвестиция и в публичната архитектура, и в сградите, в които архитектурата не винаги е едно затворено пространство. Също проект на Дилер Скорфидио плюс Ренфорцо. Зарядия парк в Москва, който е един сравнително и силно иновационен проект, който показва, че публичната архитектура може да бъде и открита, че публичните пространства преливат в публична архитектура и събирането на хора на едно място предполага това да има публична, да има публичност. Това, което успяхме всъщност да проучим за този парк е, че тук е намесена и обществената организация Приятели на Зарадие, които всъщност подкрепят идеята за създаването на парка и организират серия от семинари, изложби и срещи с ръководството на града, като по този начин и привличат всъщност общественото внимание към проекта и помагат за влюбването на хората в тази идея. През 2013 година всъщност международния консорциум, включващ DS Plus R, печелят международен конкурс за най-добра концепция за този парк и започват изпълнението му. Като в началото на 2017-та всъщност City Marker започват да изработват и социално-културен и финансов модел на парка. В момента самият парк е първият обществен парк, построен в Москва от повече от 50 години. И както и останалите проекти, всъщност продължава да привлича всички хора в града.
Най-накрая един наш проект, който конкурсен проект, който ние през 2017 година участвахме в един международен конкурс. Тук целта на това да ви представя този проект и да ви го покаже този проект е не за друго. Пак историята на организирането на този конкурс е много интересна. Това е една отново частна фундация Лигет Будапеща, която в продължение на 5 години подготвя заданието за няколко архитектурни конкурса в един парк в Будапеща. Работата на фундацията е изключително дълга и сложна. Тя създава градоустройствен проект на парка, създава места за културни и публични сгради, след което прави един микровътрешен конкурс за визията за тези сгради, за обема, за ситуирането им и така нататък. И след което стартира 4 конкурса за 4 музея. Единия музей на архитектурата, на фотографията, национален музей и музей на музиката. Общо взето, конкурса беше много силно обявен в международен мащаб и привлече страшно много хора за участие. Частната фундация Лигет Будапеща наистина се беше поставила много високи цели да привлече топ 10 в световната архитектура. И в крайна сметка с всички възможни средства на една частна фундация успя, като в първата фаза на конкурса селектира музей на музиката на един японски архитект. Младите архитекти, мисля, че ще забравя, не мога да спомня името, но много, много така млад авангарден архитект, след което за другите конкурси не намери подходящи форми и обяви, покани почти всички участници, класирани на някакви по-така, по-предни позиции, включително и нас, за втори етап на конкурса, като трябваше да се проектира националния музей. Селектира участниците, десетина участници по оборот отново, фирми и така нататък, като селектираните за участие наистина бяха топ 10 в световната архитектура и на финала останаха MVRDV и SANA да защитават своите концепции и победител за националния музей на Унгария остана SANA, който проект се реализира в момента. Така че с тези примери искахме да ви покажем, че моделът на публичната архитектура по света предполага по-сложни взаимоотношения от тези, които са описаните в законите и в българското законодателство, прости и последователни стъпки. Тоест в по-голямата част от публичните сгради, които имат заряда да бъдат генератори, да събират хора и да стават знакови сгради, стоят общо взето частни организации, които в последствие и в бъдеще ще управляват тези огромни инвестиции и ще бъдат изцяло в полза на хората и на обществата и ще създават принадена стойност към публичната архитектура. Това беше нашата презентация. Благодаря много на архитект Ивайло Петков и на Мартина Денкова за изключително интересната презентация и за това, че всъщност до сега, въпреки второто издание на форум Без страх, аз поне не си спомням да е имало лектор, който да засегне толкова
толкова генерално, толкова цялостно, изчерпателно този проблем с публичната архитектура. Наистина много, много фокусирана, много фокусирана презентация, и то презентация, която не е фокусирана върху вашата дейност лично или върху вашата работа, в някакъв малко по-да си гледам извън двора, какво се случва, малко по-такъв план. Може ли пак да върнем, аз много се впечатлих така от първия ви слайд за нашите общества, може ли пак да го върнем, за да проверя нещо? В паметта си по-скоро искам да проверя. Нашите общества, мисля, че го подминахме. Следващи. Така, аз се записах следното, тъй като много бързо го сменихме. Аз се записах следното, и тук е много интересна взаимовръзка. Нашите общества са бедни и работят зле, и докато са бедни, ще работят зле, или докато работят зле, ще са бедни. Докато работят зле, ще са бедни. Ето тук аз зациклих и си дадох една алтернатива. Явно втората алтернатива е била правилна спрямо цитата, но първото, което записах аз, докато са бедни, ще работят зле. Понеже ми се стори, че има някакъв омагьосан кръг, някаква просто урочасана цикличност и взаимовръзка, от която няма измъкване, а дали има измъкване всъщност не се знае, защото малко идваме кокошката и яйцето, нали? Толкова ли не може да се излезе наистина от това нещо, и кое е първото, което трябва да се направи? Да не е беден човек, или първо трябва да започне да работи добре? Защото на мен това ми се струва малко като някаква мантра, която не знам доколко е действителна, с работенето зле и бедността. Защото работенето зле, верно, че е наистина той е продукт на мисълта, докато се занимаваш с това дали имаш хляб за децата, не можеш много да мислиш за други неща, но какво ще кажете? Дали има измъкване от тази цикличност? Ами, аз като по-малък си задавах въпроса и си отговарях така. Мога да крада и да превъзмогна този омагьосан кръг. Втория прост отговор на въпрос е да работя толкова усилено, без да искам никакво възнаграждение. Което в един момент ще даде плод. Да даде плод. Най-вероятно съм избрал нещо близко до второто, като то още не е дало плод, но пък, може би, в целия този период стигам все повече до извода, че съм избрал правилно архитектурата, защото си мисля, че за да превъзмогнем този омагьосан кръг, трябва да създадем първо привлекателни пространства и след което да започнем да мислиме за това какви реформи ще правиме в тях. Ето един пример. Тук се намираме в едно такова пространство, което разчупва леда на омагьосания кръг на това, че човек пространството не го ползва, просто не го консумира, то създава вторични ефекти, мотивация за живот, за креативност, за изкуство, за различни видове взаимоотношения и отношения между хората. И така че струва ми се, че в отговора на този въпрос аз виждам архитектурата като едно средство да направим живота по-добър. И аз в това виждам изхода от този омагьосан кръг, защото реално средата, като до голяма степен ние си я правим, с нашето съзнание правим средата, дори много малки да са промените, които може да направим, те първо трябва да минат през някакво осъзнаване на това какво трябва да се случи, и това евентуално може да генерира някаква промяна. И всъщност е въпрос на оценка, този омагьосан кръг, той някаква реалност ли е? Или е някакъв въображаем? Според мен по-скоро е въображаем. Аз мисля, че още живеем в този омагьосан кръг. Сега няма да хващаме злободневни теми от нашата действителност, но като че ли някак си все още не сме готови да правим нещата добре, да ги правим с всички усилия и всички възможни средства добре. По-скоро някак си все още отчитаме клиширано дейност, струва ми се. Нали, сега това е лично мое виждане, но
но ми се струва, че не е съвсем клише тази теза. Ние живеем в един сравнително младо общество и превъзмогването на този омагьосан кръг е синтеза и взаимната работа между всички поколения. Тодор Колев беше казал някога: старите знаят, но не могат, младите могат, но не знаят. Нали, в смисъл, да. Но съгласна съм и това, наистина е последното, за неопределеността и незаангажираността на всички нива, като някаква болест, която поражда много, така, много изродявания. Тази липса на отговорност буквално. Кой проектира, кой възлага, с каква цел и така нещата някакси зависват и се отлагат и се отичат. Много добре беше поднесено на слайда някой, на нещо, на някого поръчва с неясна цел, за какво, кой, кога ще го ползва във времето и всичко заминава в някаква наистина неясно е с каква цел и с какъв фокус са всички тия действия. И нормално е да замине в канала малко, грубо да се каже, но това се случва. Благодаря ви. Ако имате, благодаря ви за вниманието, че изслушахте нашия кратък разговор, но ако имате въпроси към архитект Ивайло Петков или към Мартина Денкова, наистина страхотен екип, отчитам го и се възхищавам на тази комбинация. Ако имате въпроси или искате да направите коментар по тяхната презентация, сега е момент да го направите. Имаме безжични микрофони, които могат да стигнат до вас. Заповядайте. Може ли един бежичен микрофон? Не знам къде е въпрос. От тук. От тук го дайте. Да се представите, ако обичате. Мартин Заимов се казвам. Благодаря за хубавите думи за пространството. Аз имам следния въпрос, който е закачка с темата. Тези пространства, които показахте, колко според вас би следвало да бъде цената на входа, примерно музея за архитектура и фотография на Будапешта. Или пък Московския театър, филхармония или каквото. Идея просто. Защото има две, защо задавам въпроса? Има две хипотези. Общността отдава на всички да го ползват безплатно и се връщаме на този омагьосан кръг, който човек, който отива да види нещо, не прави никакво усилие. Той е беден и нищо не прави. Или струва хикс, който вие ще кажете, тогава той прави усилие, допринася всичко това да се завърти в обратна посока. Което не значи, че много неща не бива да бъдат без пари, нали? Не ми е това. Благодаря за въпроса. Един много важен въпрос за съвременната публична архитектура. Както видяхте и ще върна в примерите, отзад напред, колко струва входа. Съвременната публична архитектура сякаш си поставя цел да струва от 0 до 100 входа. Съвременната публична архитектура прави пространствата такива, че може да си участник без да участваш в нея. Просто един девиз на Мечо Пух, колкото повече, толкова повече, който е едно водещо мото в съвременната архитектура, която в едни писания от датската архитектура казва, че съвременната публична архитектура трябва, независимо каква е, тя трябва да събира хора. Тези хора трябва да комуникират лице в лице, тези хора трябва да общуват, а входа, колко струва входа, той е стъпален. Ако искаш да бъдеш част от мястото, можеш да седнеш в мястото или около мястото, няма бариери, няма огради. Тук това е една друга моя болна тема, оградата в публичната архитектура, но това е за друга дискусия. Тоест ти можеш да бъдеш участник в публичната архитектура без пари. Когато искаш да бъдеш малко участник в публичната архитектура, ако искаш да разгледаш част от тези публични пространства, които представят временни артисти, представят временни инсталации и така нататък, плащаш малко. Когато искаш да
да посетиш класно събитие на филхармонията, плащаш много. Затова и другия пример на Скорфидио, този павилион се мести, вътре влизат хора, става един навес и може да бъде място, в което просто хората намират сянка от слънцето, а в друг случай, когато има събитие, то става класно събитие. Всичко това, разбира се, е един много сложен процес, който е свързан с много други неща, които не искам да влизам в как се контролира тези пространства, какъв е контрола на достъп и така нататък, и така нататък. Но въпрос е много резонен и въпрос и според мен трябва да бъде така. Публичната архитектура трябва да бъде от 0 до платена от 0 до 100. Си. Много интересна интерпретация, много интересен разговор между Мартин Заимов. Интересен въпрос наистина и Ивайло Петков. Малко ме върна към една по-предна лекция днес на Борислав Буров, който някак се акцентира върху това какво се влага и какво и как се ползва от другата страна. Това, което вие казахте, т.е. никой няма да забрани никому да ползва, но важното е коя част може да се ползва. И тук е разговор, пък може да се прехвърли към някакво така изкуствено сегментиране на обществото, кой до къде е допуснат, нали? Спрямо това колко пари има в джоба. Обаче мисля, че ще влезем в едни малко по-тежки мътни води.